Двата тима са отправили по един точен удар. И ефективността е 100%. Ангел Бастунов пуска се в атака. Ангел Бастунов навлиза в наказателното поле. Изблъскан е чисто според Валентин Железов от Калян Костов. Претенции от футболистите в зелено срещу отсъждането и по-скоро липсата на отсъждане от Валентин Железов. Навлезе в наказателното поле. Ангел Бастунов нямаше пълен контрол върху с 33-ти номер на гърба, просто да стреля към вратата на Игонен. Нарушение на Али. Тук Охен е със своя опит и своите 30 години. Си спечели това нарушение, просто постави тялото си между топката и 20 годишния бранител на Локомотив. Лесно премина зад гърба на Николай Николаев и Атанас Капов. Капов претендира, че последно с топката е играл неговият противник. Може би обаче решението. Чувание за топката. Хорхе Сегура и Калян Костов изглеждат като най-опасните футболисти на Локомотив. Удар и това е 2 на 2. Именно Калян Костов и може би с доза шанс той поднесе изненадата, след като не прати топката с глава към вратата на Игонена с изключително плътен удар. Този двобой продължава да ни забавлява със сигурност. Изключително приятен за наблюдаване от всеки неутрален фен. А вярвам и от привържениците на Хебър и от Пловдив. Ето къде дойдоха проблемите за Хебърт. Топка на границата на вратарското поле и огромна точност, която позволи на двама футболисти в черно и бяло да атакуват топката. Истински късмет е, че при първият удар Георги Мичев не успя да оцели топката. Тя в последствие се отби в Димитър Илиев. Вижте само. И Димитър Илиев може би с една от най-неочакваните си асистенции за младият Калян Костов. Пловдив успя да се прибере в защита. Подаване. Изчистено е то. Карлос Охене много бързо обаче връща притежанието. Бастунов към Охене. Изключително сгъстено бе в тази зона, в която Охене се опита да копне топката елегантно, с което да изведе Ангел Бастунов и претенциите за игра с ръка. Може би са основателни, може би не. Много трудно бе за простото око да се види още в реално време дали имаше игра с ръка. Претенциите на всички в зелено са именно за това. Като разбира се, е положителен атестат. Въпросът тук е, че Калян Костов не попадна в единоборство, при което да се нарани, при което да пострада. Може би при стъпването на опорния крак. Защитата на Локомотив, защото топката рикошира в градата, с бърза скорост се върна в неговите крака, а той буквално бе на 2 метра от гол-линията. Нарушение отсъжда Валентин Железов, нещо, което със сигурност тук дигна публиката на крака, публиката, която подкрепя Хебър. Чисто единоборство тук между двамата, рамо в рамо. Тук обаче, според Валентин Железов, Атанас Капов извърши. Със сигурност матчът тръгна изключително динамично, изключително бързо. Лошият терен, факта, че топката се движеше много бързо, факта, че футболистите често губеха баланс и равновесие.
може би също обуслави по-атакуващият матч. А някъде измежду тези 49 минути футбол през първата част и 7-те попадения. Може би и... Атанас Кабо отигра топката и в последствие. Изключителна борба в центъра на терена към този момент, спечелена от гостите и Ангел Ласков. Охене в наказателното поле играе за Дуспа Охене. Валентин Железо ясно и красноречиво показа първоначално, че няма да отсъди 11 метров наказателен удар, след това бе нападнат буквално футболистите в зелено. Отново спорна ситуация с покожащ този великолепен двубой, която ще трябва да бъде проверена посредством VAR системата. Охене на ху, игра с топката, това е факт. Въпросът е... Играта е подновена без 11 метров наказателен удар. Да, сигурно бе на пътя